Потичаш? Ще побягам, да. 3, 2, 1, старт! Пазете да прескоча. Пази на вратата, бе. Гледай входа. Дай ми пушката, дай ми пушката. Влизайте, влизайте. На вратата на ъгъла. Един изкаран от пета. Извика ли то с педал? Или те им са стори? Натискай, Саша. Той не пускали, бе. Внимай, ръчете, боком цъпкай. Държи ъгъла, вдясно. Двама убити са там. Добре. Мисля, че няма повече. Добре, те са мъртви май всички, а? Да. Вземай картите, давай.
Давайте картите, момчета. Давайте карта. Давай. Внимайте към петъка. Търси. Ти карта нямаш ли, бе, брат? Да дойдат ти да деля. И трябва да се просегне, трябва. Има ли някой? Виждаш ли някой? 54, 55, А? 56, 57, 58, 59. Вземи пушката да ми я дадеш. Бързо, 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 бързо. Я вземи. Разбрах. Чух, разбрах. Да. Още ли има? Убих един на вратата, може би има карта, ма няма да излизам аз да излизам. Ако иска някой да попробва да заповяда. И точно на вратата е, може да дадеш ръката и да вземеш картата. Само да я извади. Ама не виждам да я извади, тъй ще чакай. Извади я. Искаш извади. Барен! Види! Пратете подкрепени. Барен! На вратата има един и от лявата страна на четвърта, като слизате назад. От лявата страна до стената има врагове, ако някой може да ги види от трета. Пратете подкрепени. 40! It was at this moment that he knew. He fucked up. Хит! Не вярвам да нещата. Убит! На мястото е.
Хит! Виж го, бе. О, майко, не мога. 10. Ступенцето ми. 20. 30. It was at this moment that he knew. He fucked up. Run. Върша! Сега е върша! Един път те оцелих ще еба! Ма на този педерас боли.